И така, гама, сол мажор. След като сме владяли цигулката, упражнения сме направили, започваме с гамичката. Сол, си, до, ре, ми, фа, ре, сол. Разбира се, трудно е да свириш без да имаш слух, защото може да свириш нещо много грешно, понеже цигулката, тончетата ги избираш и ги намираш ти, ги намираш по слух и трябва да знаеш пръста, всяко едно тонче